приготвям вечеря с това популярно ястие, което аз наричам пица. Което за Сашко да, но аз не мисля, че съм пристрастен към него изобщо. Виктор, може ли едно парче пица? Какво? Добре, аз просто ще те оставя да си хапваш на спокойствие. Виктор изяжда по 20 кг пица всеки ден. Това е достатъчно, за да получи огромни киселини в стомаха и евентуално да умре от тях. А пък Николай е единственият човек, който разбира проблемът на Виктор. Виктор определено е пристрастен към пица. Само се влошава. Той дори душеше карамите, когато той просто искаше едно парче пица. Толкова съжалявам, Виктор. Не знам аз защо съм виновен, въпреки че аз лично му казах да не ми яде пицата. Иван реши да вземе позицията си в негови ръце и да убеди Виктор с тази пица. Добре, Виктор, време е за нашето изпълнение, така че идвай на сцената. Не, искам да ям пица! Виктор, ставай и се качвай на сцената! Виктор прекара цялата нощ в кухнята и наистина не е бил навънка с приятелите си от много време. Може би Сашко имаше най-лошия късмет с него, когато се запознахме, защото когато той беше с Алекс Юруков, винаги му досаждаха и двамата. Виктор, моля те, искам едно парче пица. Не, това е моята пица и няма да я получиш. Моля те, гладен съм. Не, казах ти, че това е моята пица и няма да я получиш. Мразя си живота с този егоист. След всички лоши неща, които Виктор направи, Николай реши да вземе позицията в негови ръце и да даде урок на Виктор. Виктор, погледни се. Буквално се държиш като разглезено егоистично хлапе. Скара се с карамите и унищожи нашето представление с твоята пица. Ти не си нищо друго, освен една разглезена кокошка. Не, Виктор, оплашах ли те? Да? Виктор, разбирам, че искаш да ядеш постоянно пица, но поне не е толкова здравословно да ги ядеш. Ако искаш пица, може би трябва да споделяш малко с приятелите ти, които излизат с теб. Защото наистина ни държиш и умираме от глад и малко ни е страх от теб. Добре. Съжалявам, Николай, и аз съжалявам, Виктор. Не мога да разбера как един стикбот може да се храни с толкова вредни храни, които не са чак толкова полезни за тялото ти. Това беше от мен, аз отивам да игра на PlayStation 1.